Откакто свят светува, хората са създавали кодекси на честта. Правила, които да ръководят действията им и да оформят общностите им. Знаете, от рицарските закони до самурайското бушидо, те винаги са предлагали един вид пътеводна светлина за живот с цел и почтеност. Днес ще разгледаме точно такъв един кодекс. Да, измислен е, но е толкова изпълнен с вечна мъдрост, че може да освети и нашият собствен път. В това наше проучване ще се потопим надълбоко в древните учения на Драконовия кодекс на честта. Заедно ще разкодираме неговите основни принципи, ще разкрием скритите му значения и ще видим какви дълбоки уроци крие той за нашия, да си го кажем, доста сложен съвременен свят. Това е нещо повече от просто разглеждане на фентази текст. Това е едно пътешествие към разбирането на някои наистина универсални истини. И така, готови ли сме да се вгмурнем? Може би някой си мисли, чакай малко, какво може да ни научи един текст за дракони и за това да бъдем хора? Напълно резонен въпрос. И точно това ще изследваме сега. Нека заедно да разгадаем този завладяващ пъзъл. Интересното тук е, че кодексът не започва с някакви грандиозни правила за битки или за управление. Не, започва с нещо много по-фундаментално – с индивида. Първата и най-важна стъпка е изграждането на една непоклатима вътрешна крепост, защото в света на драколите, ами и в нашия, всичко значимо започва именно от това непоклатимо аз. В сърцето на този кодекс лежи един единствен, но железен принцип. Абсолютна безкомпромисна честност. И не става дума просто да не лъжа и другите, това в общи линии е лесната част. Говорим за нещо много по-трудно. Да бъдеш безмилостно честен със себе си. Това е основата, фундамента на характера, върху който се гради всичко останало. Да се изправиш пред огледалото и да приемеш кой си, с всичко без илюзии и без извинения. А идеята за гордостта тук е особено завладяваща. Кодексът я представя не като някаква арогантност или надменност, а като форма на дълбоко, истинско самоуважение. Да се гордееш със себе си в този контекст означава просто да признаваш собствената си стойност и достоинство. И ето тук кодексът прави едно изключително важно и бих казал фино разграничение. Представете си гордостта като здрав мост, построен върху основата на самопознанието. Тя позволява да се преминава през предизвикателствата с увереност. Арогантността, от друга страна, тя е като една крехка фасада, която се срива при първия полъх на критика. Първото гради, а второто руши. Просто е. Добре, след като тази вътрешна основа е стабилно изградена, кодексът разширява фокуса си навън, към общността. Как честта на индивида се превръща в колективната сила на клана. Хайде да проучим тази завладяваща връзка. Тук виждаме основните социални отговорности, които, така да се каже, заздравяват общността. Всичко се върти около три стълба – лоялност, взаимна подкрепа и непоколебима защита. Кланът, семейството, приятелите – това е свещеният кръг, който трябва да бъде пазен и укрепван с всяка фибра на съществото. Тази фраза просто брилянтно илюстрира колко сериозно се приемат ангажиментите в този кодекс. Всяка дадена дума, всяко едно обещание носи тежестта на кръвна клетва. В този свят няма място за половинчати обещания или лекомислени думи. Думата е закон. Поразително е, нали, колко актуална е тази идея от един древен текст. В нашата епоха на дезинформация и фалшиви новини, този принцип е по-важен от всякога. Кодексът е категоричен. Не разпространявай слухове. Проверявай фактите. Бъди пазител на истината. Защото непроверената информация, досушката отрова, може да разруши доверието и целостта на цялата общност. И така стигаме до кулминацията на нашето пътешествие. Как всички тези възвишени принципи за личността и общността се превръщат в реални действия. Ами, финалният раздел на кодекса ни показва точно това. Как честта изглежда в действие, в самия разгар на живота. Представете си един морален компас. Истинският север е добротата. Идеалът, към който винаги трябва да се стремим. Но понякога теренът е коварен, нали? И добротата просто не е възможна. Точно в тези моменти кодексът настоява за един неотменим минимум – справедливост. Справедливостта не е предложение, тя е основата. Не е въпрос на избор, а на задължение.
Какво всъщност означава да имаш авторитет? Според кодекса, това не е нещо, което просто ти се дава. Не идва с лъскава титла или с позиция на власт. Не, истинският авторитет се изгражда, тухла по тухла, с опит, мъдрост и най-вече с отговорно и почтено поведение. Това е нещо, което се печели, а не се наследява. И тук кодексът отправя едно, бих казал, смразяващо предупреждение. Сила може да бъде дадена, позиция, влияние, власт, но това не дава автоматично авторитета или мъдростта да се използва правилно. Силата без мъдрост е като необуздан огън, опасна и разрушителна. Затова кодексът съветва за изключителна, постоянна предпазливост. И така, след всички правила и принципи, стигаме до самата същност. Крайната цел на цялата тази дълбока философия е събрана в тези думи. Не богатството, не славата, не властта, а живот изживян с достоинство, уважение и непоклатима чест. Това е върховният стремеж, най-голямото постижение и единственото наследство, което наистина има значение. Този анализ на Драконовия кодекс ни остава с един последен дълбок въпрос за размисъл. И той не е за дракони, а за всеки от нас. Ако човек трябваше да дестилира собствените си принципи, своите най-съкровенни вярвания, до едно единствено, основополагащо правило за живота си, какво би било то? Какъв е първият ред в личния кодекс на честа?